роза, когато усещаш уханието на розите, успяваш да отпуснеш ума и тялото да потъне в позата и да усети истинския ефект от йога асаните. Йога е съюз на душа и тялото и благодарение на розите успяваме по-лесно да постигнем това състояние. Преживяването беше много вълшебно и много специално и изключително допринесе уханието и красотата на розите. Прекрасно, аромата беше. Надявам се наистина да ви я хареса. На всяка практика се чувствам като първокласник. Цялостното усещане от практиката е божествено. Усетих го във всяка една клетка и не помня нищо от практиката, но помня